Всички започват като начинаещи, но малко са тези, които стават експерти. Ако ти си фризьор, който усеща, че знанията му са повърхностни, ако ти си фризьор, който иска да изгради една здрава и стабилна основа, ако ти си фризьор, който мечтае да бъде търсен заради знанията си, то тази програма е точно за теб. В Стефи и тайните на здравата коса ти ще се научиш да разпознаваш състоянията на скалпа. Ще се научиш да мислиш професионално, а не наизуст. И ще се научиш да изграждаш авторитет още от самото начало. Защото експертността се изгражда, тя не се ражда. Направи своята първа крачка към експертността. Напиши начало и аз ще ти изпратя повече информация за програмата.